Здравейте, аз съм Вончела, започва Zoom. В разгара на лятото във Варна се състоя финала на квалификациите на Red Bull 3 Style за България. Както знаете, най-добрият отива на гранд финалите в Канада, където ще се състезава с диджей от още 23 държави. България ще бъде представена от младият талант от Русе диджей Марио след единодушно решение на уважаваното жури, съставено от диджей Стивън, Илко и Досио. Сега ще чуем коментар от победителя и журито. Здравейте, приятели! Намираме се в клуб Екстраваганца, където се проведе финала на страхотното състезание Red Bull 3 Style. Добре, победителят за България, диджей Марио. Марио, как се чувстваш като победител на финалите на това страхотно състезание и ще ходиш в Канада? Ами как се чувствам? Как? Очакваше ли? Да, очаквах между другото. Естествено, аз се знам, че съм с добър, но конкуренцията също е добра. И въпреки всичко вярвам в себе си и спечелих. Кои са любимите ти стилове, които смесваш и любимата ти музика? Обичам да смесвам най-много хип-хоп и трап. Трапа е електронна версия на хип-хопа. Какво ще подготвиш за Канада? Вълнуваш ли се и мислиш ли, че може да стигнем някои добри места в класирането, защото все пак там конкуренцията ще е много сериозна, ще участват още 23 държави? Да, защото първо, че имам най-добрия екип за брейнсторминг. За идеи. Имаме идеи, които никой не е правил до сега и определено ще ги приложим в Канада. И да, имам шанс да спечеля. Не да отида на второ, не на трето, не на пето, а на първо място. Много ми харесва твой ентусиазъм, но все пак не се ли притесняваш от голямата конкуренция там? Не. А много се вълнуваш и си много отворен за победа. Аз даже имам предимство пред тях, защото те си мислят, той от България, той сигурно не е някакъв, подценяват ме. Така ще е. Аз ги знам. Там са известни диджеите, които са и много добре и съм ги проучил всичките. Трудно ли ви беше да решите кой ще победи днес и кой ще изпратите в Канада? Да, днес беше трудно наистина. Имаше, повечето момчета бяха много добри, да не кажа, че всичките бяха много добри. Оказва се, разбира се, че всъщност май тук по-важно е да можеш да боравиш с грамофони и с миксер, отколкото с плеери и с миксер, но това си зависеше от всеки един от участниците. Стивън, какво най-много ти направи впечатление в победителя? Защо избрахте него? На първо място неговата увереност и безспорното техническа виртуозност, защото увереността в техническите умения му дава спокойствие да прави повече от това, да пуска парчета и да внимава в компютъра или да не сбърка нещо, защото просто когато може да го прави, много по-спокойно може да мисли за програмата и за това, което да кажем, че може да речем изкуство. Трябва да има диалог с публиката, трябва да си добър в това, което правиш, но под диалог с публиката не означава да прускаш просто хитове. По-скоро важно е по какъв начин успяваш да увлечеш публиката. И мисля, че Марио за това изпечели, защото имаше излъчването. Не беше човекът просто зад пулта, който показва професионализъм и техника, а беше човек, който през цялото време контактуваше с аудиторията.